Днес е 16 март, понеделник. Коса ти огледала. Исках да го снимам трафика, но спря той с цистерната. Да видите какъв вирос, птичи вирос, дето имаше една музикална увертюра преди време. Камерката трябва да бъдна. Прибера това тук, да не се търкаля. Видите каква увертюра е. С този истерически страх вирус. Аз не знам във Франция колко са болните. Там някаква статистика. Като гледам и чета, нали? Към 3 и нещо, 3 хиляди и нещо ли са, колко са там, нямам си на идея. Сега ще видите за какъв блокаж става въпрос. За какво извънредно положение става въпрос. Аз хубаво, че минах сутринта Париж. 6:30 някъде врязох и то беше едно такова влизане на плаващо да осерем времето, защото на 3:30 влязох, понеже пък е на кантар стигането до днешната смяна на ремаркета и след това връщането обратно в Гютерсло и след това новото ремарке и става една олелия. В момента... Тя не мога да намери сателит. Имам около 2000 км до четвъртък сутринта, днеска е понеделник след обяд. Да, говоря така на шукерица, ги казвам. Понеже горе са 800, там са 1300, значи всъщност не са 2000, а са 200 там, 200 и 200 може би. Да, тая вече влезе в час. Та, идеята ми беше да видите за какво става въпрос сутринта в Париж, къв трафик е, просто лудница някаква. Ама той тук се вижда, ело къв е трафика, нали, извънредно положение. Не знам колко милиона е Франция. На фона на това, което е в България като население, процентно тук заболелите са със сигурност повече и вижте за какво става въпрос. Десетката е това под Париж. Сега ще фащам посока Тулуза. Тоест другия ден аз пак ще съм тука. И пак ще карам надолу към Тулуза и към Бордо. Може да се каже с нощи, че беше някакво рехаво в Германия, но с оглед на това, че беше неделя вечерта, да кажа, че е било някакси рехаво, повече рехаво от останалата такова... от останалите дни, ама... Но друго ми беше мисълта, абсолютно друго ми беше мисълта. За цялата тая изкуствено създадена на паника и истерия, това е направо зомбиран такова народ, население, хората. Те са направо, всичко е мамата си джа, сега да го пусна той да такова, да дърпне явно е по-бърз с контейнера. Частучките автоматично се боцнаха. Гледам го един украинец, той е в Канада и снимаше от вчера ли, пардон, даже от петък мисля, че е било. Като цяло няма значение кога го е снимал, но тия дни е било. Какво е положението в Walmart, празните рафтове в Канада? Предполагам, че в щатите е същото. Не съм мровил да гледам някакви, които са там да видя какво е положението, но в Гютерсло конкретно, моя ден в петък, като пазарувах и в събота, имаше нещо много странно. Изкупено е брашното, изкупено е туалетната хартия и
избирателно едни от консервите. В Лидъл, в интерес на истината, бяха изкупени консервите с домати. Има цели домати, има и на парчета. И аз от време на време си купувам от тия домати. Не са като нашите, които са сложени на село, буркан. Не е като да си е сложена трошията от човека си. Та е фабрично, така да се каже, но въпреки всичко тия, които са нарязаните домати, стават. И със случай с малко сол, като им се сложи, ако има нещо зеленичко, така примерно малко копърче да им се сложи, стават олице и стават невероятно такова мезенце, нали? Лека така салатка, киселка. Обаче, моя ден, като бяхме в със жената, като ходихме в Лидъл, всички консерви няма ги. Това нещо, което никога не са го купували. Немец ли е, турчин ли е, или е някакъв там от ония арабелите, или е някакъв дръпнат, колкото и да е. Тия консерви винаги стояха, т.е. да кажем царевицата е свършвала, или примерно кислите краставички са свършвали, но не и доматите. И аз направо гледам и викам, какво стана, бе? И другото, което ме озадачи, е туалетната хартия. Защо казвам, че ме озадачи? Защото в един от магазините, не в Лидъла, има тук друга верига магазини, както в България Kaufland или Пива, тук примерно има Реал. И щанда, който е с туалетните хартии, е в съседство с щанда с перилни препарати, сапуни и такива разни други. Това, което ми направи впечатление, че туалетната хартия, май кухненското рубо, сега да не говоря глупости, бяха свършили. Но за сметка на това, сапуните, течни сапуни и твърди сапуни, те си стояха. Не бяха пипнати, т.е. рафтовете си бяха така, както си е стандартно пълни. Може да е имало някъде там по празничко или нещо такова, но стояха си. И аз стоя, гледам, чешам се там, дет не ме сърви, все едно, че ще ставам много умен, понеже голяма част от хората ме мислят за глупак. И си викам, ебама мамата, какво излиза? Че тия хора ще ядат, защото купили са консерви, купили са брашно, защото се присняват, че идва края на света, ще ядат, ще серат, ще си бършат газа, обаче няма да си мият ръцете. Мокрите кърпички също си стояха. Бебешките пелени също стояха. Мокрите кърпички, конкретно тия, за които ви говоря, бебешките също стояха. Добре де, значи само бая Санличи си търка гъса, или бай там, който и да е, Иван, или бай Пешо, или кака Мара. На бебетата, на децата, няма ли да ми се чистят до петата, бе? Ба си логиката, нали? Представяте ли си за каква, не знам, то не е да сложи някой завеса пред очите на народа, а е страшно мозъчно изпилване. Той мисли за собствения си гъс, но не и за гъза на детето си. Това е... Видях един там, между другото, в Реала конкретно, някакъв от тия черните мустакатите. И съм някакъв мангал беше. Сега какъв беше точно, не го знам. Беше напълнил една пазарска количка с брашно. Това е ненормална работа. Просто е ненормална работа. Разбирате ли за какви промити мозъци става въпрос? Ако ето сега някой от вас реши да пусне слух, примерно, оглеждам се в кабината и търся нещо, примерно, клико е тук възглавници, да я знам какво. Айде да кажем, примерно, лимонадата. Те така ми хрумна сега. Примерно, лимонадата. Не лимоните, а лимонадата, която е произведена там. Лимонада, оранжада, цитронада, някакви такива. Тая, която е произведена. Ако някой каже, че това нещо убива този вирус, той е толкова много страшен вирус. Разбирате ли за каква промивка на мозъца става въпрос, да му се не види? Че е проблемно за тези, които имат принципно някакви здравословни проблеми. За тях е проблемно.
ако сте физически здрав, ако вие наред имунната система, ще изкарате просто едно грипоподобно състояние, ще имате и това е, и даже може и някой да не го изкара. Аз не го казвам от позицията на някакъв лекар или вирусолог, аз го казвам, защото това го казват десетки вирусолози и лекари. Има някои такива, дето трябва да ви промият мозъците, те ви говорят глупости. Но понеже конкретно за България знам, тук не мога да кажа дали е така в западния свят, но конкретно за България знам, че когато една работа трябва да се свърши там, тя не се върши по установения ред, както е нормално, а се търси, примерно, познат. Трябва ви познат катаджия, трябва ви познат, примерно, съдя, трябва ви познат някъде в съвета, трябва ви познат доктор. Еми, намерете сега по тая логика един познат доктор или познат доктор и го питайте, защото така се върши работата в България и с тези хора вие се чувствате сигурни. Така се е вършила работа, така се купували на времето телевизори, коли, части, апартаменти, какво се сетите, лузя, вили, каквото ви дойде до акъла, така се върши работа в момента. Допитайте се до някой доктор, вие самите, на някой, който познавате, допитайте се до втори и до трети, примерно, нали, ако единия не ви харесва мнението, допитайте се до втори и до трети, ама доктор, който ви е познат, а не доктор, който е в болницата и не го познавате. Или доктор, който е познат на ваш познат. Или на познат, на познат и така нататък, да не повтарям като кречетал. Някой, на който от схемата позната в България, вие ще се доверите. Да ви каже всъщност за какво става въпрос. Защото това е някаква гротесна смешка. Това е уникална тапащина. Уникална, просто няма друг начин на изразяване за това поведение. Тия всичките, деца редат по опашки, мисля, че идва края на света, тия всичките влизат в онзи процент, който се засегна и който имаше, от който се засегна и който имаше в предвид Иво Христов. Като каза, че 80% от населението са дебили, или там каза, или идиоти, не помня вече. Или олигофрени, все тая. Ма мислете с тия глави, бе, майка му стара, това на нищо не прилича. Еба си зомбирането. Това е ненормална работа, просто ненормална работа. Страшна олигофрения, изключителна олигофрения. Нема такова нещо, просто нема такова нещо. Да изкупат туалетната хартия, обаче да оставят сапуна. Аз не мога да разбера къде е логиката. Нещо ме навежда на мисълта, че изкупуват туалетната хартия, за да си правят маски. Ама тия фибри, дето е всъщност тия влакна, от които на практика е съставено, тия финни власинки, пресовани там с не знам си какви там химикали и лепила, от дървесината, дето е направена хартията, те няма да задържат този коронавирус, бе. Па и да се заразите, нищо няма да ви стане, ако сте здрави, бе. Излиза, че сте мозъчно болни, голяма част от вас, бе. Разбирате ли, бе? И що говоря на бе? Защото няма нищо в главите ви, бе. Това е нещо страшно, просто нещо страшно. Тестваха ви и се подадохте. Аз говоря на тези, които са средили по опашки, които са изкупили там колички пълни с туалетни хартии, с консерви, примерно с ориз, и той беше изчезнал, и олиото беше изчезнал. За какво се презапасявате? От кого е страх, че ще умрете? И какво страх, че стане като умрете? Като умре човек, изпращат го, пеят му там едни тъжни песни, затварят, зариват дупката и живота продължава. На другия ден слънцето пак ще изгрее, птичките пак ще пеят, мухите пак ще жужат и пчелите и всичко, живота си продължава. Ще им чуш, че тук значи, стана така, че край, значи приключили живота на определение там изпилен мозък, сапиенсов или зомбирани индивид, ако приключи неговия живот, значи тотално света свършва, разбирате ли? От персонално отидохме на планетарно ниво и планетата приключва. Сигурно и Слънчевата система, сигурно да разнам. И галактиката, нали, може би и Вселената, нямам си на идея. Представяте ли за каква мозъчна дебилност става въпрос? Това е
олигофрения на ента степен. На ента степен. Тестваха ви. И теста беше с невероятни резултати. Утре ще ви кажат, както преди години, кой не скача е червен. И ще скачате. Утре ще ви кажат, падни за 10 и ще паднете. Ето това е. Просто няма нищо друго. То е толкова елементарно. И това го направиха повсеместно. Някъде се отразява повече, някъде по-малко. А е... дивотия, ма дивотия душия. Уникална дивотия. Уникална дивотия. Аз... толкова да не могат па хората да вземат... да се размърдат мозъците. Не знам сега, лявото ли, тясното ли, полукълбо, кое отговаря за емоциите, нали? Още тилната част ли, челната ли, не, нямам си на идея, ма. Епах ти емоции, епах той е страх. Излиза, че всички са податливи, или не всички, да е. Голяма част са податливи на масова психоза, голяма част нямат собствено мнение, голяма част не могат да вземат решение, голяма част са изключително манипулируеми. Тогава за какво си говорим? Още изобщо какво правим? Ми да седна и там и аз хръставака, да почна да снимаме ни балалайки, всъщност аз си задавам въпроса, нали? Като ги правя тия неща, що ли ги правя? Какъв ли е ефекта? Такъв момент. Ниенте смисъл, бе. Ниенте няма никакъв смисъл. Нула, нула. Аз предполагам, че и тук по магазините е така. А уникалната пащина. Интересна е истината, оня ден не ходих на курс. Не ходих на курс, не че ме притеснява самия коронавирус. Притесняваме, че всичките деца са наклембили в момента и са се разкихали и са се разкашляли. Ако аз се зараза и се разкашлям и се разкихам, 2-3 дена или седмица там ще дам фира. И те ще ме сложат и мене в карантина. И он ли после обясняе на некои, че немаш сестра. Ще си взема принудителен отпуск за 2 седмици. Не, че има нещо лошо, не, че има нещо страшно. Принципно, човек, когато е болен, е добре да си иди вкъщи. Всъщност, организма има от нужда от почивка и на практика тогава има една такава теория, че тогава имунната система пада, вирусите надделяват и всъщност, чисто като хипотеза, айде, човек си взема почивка. Макар че точно да е болен човек вкъщи, да кажем, че си е взел почивка, не е най-добрият пример. И аз от това се пазя, да се казва, се варде. Да не се наръгам и аз там при вирусите. Не знам, за мен това е... абе, луда, дива история. Не знам как, между другото, е по големите градове в Германия, примерно, да я знам, Хамбург, примерно, или Штутгарт, или Мюнхен, или Берлин, да, Кьонтаун, да я знам. Сигурно и там е някаква такава дивотия, да изпразнат магазините. Сигурно и тук е някаква такава дивотия. Но тук няма и обявено извънредно положение. В Германия също няма обявено извънредно положение. Нали, допускам вероятността да го обявят. Но няма... няма тази истеричност. Поне аз не го виждам в очите на немците. Живота си продължава. И представете ли си да спрат фабриките и заводите? България, за мен това е начин да бъда унищожена. Или по-малките икономики, или по-там зависимите. Не знам, в Румъния има някакво производство. Полша, Чехия, Унгария. Де да знам. Па България напроч и разкажете играта. Там всъщност... аз, ако има някакво производство, аз не знам. Тоест може и да има някакво производство, тук ме контрирате. Но то е съвсем малки предприятия там. Каквото и да произвеждат, без значение. Дали е хранително вкусовата или... или някаква друга там промишленост. 50, 100 човека, 200.
Но има, да кажем, колко са предприятията или фирмите или заводите с по 1000 и кусор души персонал. Това от 5 до 10 хиляди човека работници, това просто забравете. Няма такова нещо в България. Основният поминък в момента в България е транспорт, туризъм и, нали, тук услуги. Тук всъщност, нали, в услугите ще влезе и туризма, но там всъщност имате бензиностанции, магазини, складове и там, да, като кажа хотели, нали, всъщност то влиза в хотелския бизнес, нали, ресторанти и кафета и това е. Да, пардон, забравих, пропуснах, администрация. Няма производство там. Какъв... За какви 5 лева говорим? То реално няма какво да се спре. Смисъл, не че няма какво да се спре. Реално няма какво да се спре. Това, което го има, всъщност, услуги и транспорт и туризъм, това като се спре, мога ви кажа, че всичко отива на кино. Е, бава му се капаците на всичко. Просто му се е бава капаците. Не знам доколко е вярно, но България ви натискат да си вземат отпуските, нали така? Те не ви дават болничен. Държавата няма да подпомогне бизнеса или вие, ако имате някаква там фирмичка, няма да ви подпомогне, да ви спре данъците, да ви подпомогне за спиране на наемите, на осигуровки, на всичко. Държавата няма да го направи. Но е въвела какво? Извънредно положение. А повечето, като чуят извънредно положение, разбират военно положение. Край, света е във война, умираме, оле-ле Боже! Умряхме! Аз ще се смея след един месец. Просто ще се смея с глас. Само че тия, които в момента изкупиха магазините, те след един месец ще кажат: еми да, ми да, ми то така стана, да, то трябваше, нали, какво да направим, да? Нищо няма да им се разбере. Те ще продължават да са масата и ще продължават да грачат, ще продължават да бъдат манипулирани и насочвани на където трябва да бъдат насочвани. С чисто меркантилни или имперски или каквито да са цели, но е ясно, че експериментът беше успешен. Представете си какво става, ако ставаше въпрос за някакъв наистина страшен проблем. За нещо, от което наистина можеше да доведе до фатален край не само възрастните хора и тези, които са с заболявания, като цяло с някакви хронични там, с отслабена имунна система. Говоря цялостно, без значение, здрав ли си, болен ли си, цак. Тогава за какво ще става въпрос? Нивото на психоза направо разказва играта на целия въздух, на климата на планета, така разказва играта. И тук може би трябва да се замислят тия деца радяха по опашки и изкупиха всичко. Какво ще го правите сега? Ще си го имате. Всъщност, ако има някаква криза, тя ще бъде създадена именно от тия, които се радяха по опашки и от ония горе, дето не могат да управляват. Е, от тия ще бъде създадена кризата. А това, че има вирус, е нещо съвсем нормално. Вирус има постоянно. Има пикове, има спадове, зависимост от сезоните. Другият въпрос е, че четох достатъчно мнение и слушах достатъчно мнение, че този вирус е изкуствено създаден. Селектиран е, така да се каже, в лаборатория. Да има определени там поразяващи агенти. И като всяко нещо, което е изкуствено селектирано, ГМО-то, въпросното, примерно, или там, каквото и да е, има сортове домати, от които и да вземете семе, то няма да поникне нищо. Краставици, грозде, каквото се сетите, плодове или зеленчуци, без значение. За рай граса си купувате, семето самото си го купувате. Или купувате, примерно, рай грас на чимове. Така че, да не давам пример с животни. Аз съм един прост шофьор и като почна да се изказвам по този начин, отделно, че почват разни там други, нали, на друг принцип, други философии да ме контрират, отделно, че го намирам за безсмислено.
но хората са го казали и го казват и го пишат, че всяко нещо, което е изкуствено създадено, лабораторно създадено, не може да възпроизведе поколение. Така и този вирус след хикс време, до няколко седмици или до месец, така както се отложва ситуацията в Китай, така ще се отложи и тук, в Европа. В щатите не знам дали наистина има някаква особено голяма криза, но тук се създава паника. И това нещо ще се отложи. Ще минат не повече от месец и половина-два. Може би и по-малко, защото всъщност китайците с опита вече са в Италия, доколкото разбрах. Поне така разправят по новините. Или така пишат по официалните вестници. Или поне така казват всички такива масови издания, доколкото може да им се вярва. Но дори да не е така, със сигурност самия вирус ще ослабне. Казвам го със сигурност, защото се позовавам на това, което съм прочел. А това, което съм прочел, е от книги, които не са написани вчера или миналата седмица. Написани са преди години. Когато никой от вас, панираните на опашките за туалетна хартия, за брашно и консерви, изобщо и не е предполагал, че ще направи подобно нещо и ще някой ще му изпили мозъка. Още тогава са писани тия книги. Та така. Зомбиране. Просто е страшно зомбиране. Страшно зомбиране. Невероятно. И за финал пак ще го кажа. Тестът беше успешен. Сега мога да ви кажа и още нещо. Предстоят следващите тестове. А те ще ви разкажат играта. Поради проста причина, че не сте в състояние да вземете самостоятелно решение. А сте зависими от манипулиращата ви система, в която съществувате и която ви кара да мислите, че ако се разпадне, ще умрете. Така че очаквайте с нетърпение предстоящите експерименти. Па дали ще сте живи, па дали ще сте здрави, зависи единствено и само от вас.